Така, хора, в днешното видео си играем една Brawl Stars. Само едни 4 игри, че не ми се играе баш. Така и си играем на ранкет. Може в днешното видео да стана на Diamond, ама сигурно си ми спре видеото. Аз докато стана на Diamond, то стане утре. Това е най-лошата част. Трябва да чакаме. Абе, хора, спокойно. Аз съм года 2. Се стане скоро. Или год 1 бях. Абе, не помня. Да кажа, просто скоро се стана Diamond. Не знам защо искам да стана Diamond. Щом след няколко дена се свърши този апдейт и няма да бъда Diamond, а се бъда Bronze, само се тая. Мен не ме интересува. По-скоро няма да има нов апдейт, просто си излезна Кенджи, но май си ни върне на Bronze. Мале, какво ми става, бе? Много съм прекракнал в видеята ми. О, no! He's here. Ехе. Гледайте какво правя. Добре, нищо не правя. Вече правя. Едгар Сонг туториал ми скочи. Но уби. Тези са много умни от моя отбор, ама направо няма що. Защо се завират във всички, които видят? Те виждат някой и веднага му скачат да умрат. Много са слаби. Слаби. И тези, с които в момента играя, са много слаби. А другия отбор са всички силни. Ето вижте сега. Какво ви казах? Showtime. Браво, бе. На един удар съм, човек. Кой се хилна. Изяш се. Така де. Ти се шугуваш, това верно ли умре? И ме оставиха сам. Мен ме е страх. Мали. Така е най-бруталната битка в вселената. Бягайте! Ако бягате, се спечелим. Ма вие, ако искате по по-трудния начин, айде, давайте. Казах ви! Защо искате по най-трудния начин на света, бе? Остават 30 и няколко секунди. Може през тях просто да бягаме и готово. Вие предпочитате да ги убиваме. И аз се включвам. Защото все пак сме един отбор, няма как. Спечелихме. Мале, за малко да загубим. Много брутални игри правим, бе, хора. Много исках видеото с Legendary Star Drop. Не ми се памна нещо тъпо на код. Star Power на код.
Така, ако в днешното видео успея да стана на Diamond, трябва да се абонирате. Не, да се лайкнете за видеото. Само да се лайкнете, не да се абонирате. Не е важно. Само ако ви хареса канала да се абонирате, мен не ме интересува. Просто аз се снимам за видеото. Просто. Се пробвам обикновено в видеята ми да не се ядосвам, когато загубвам. Не. Още не съм ядосан. Дори в момента да губим и просто трябва да влезнат ето така и да се бият. Не е трудно изобщо. Просто те не разбират от ход зон. Хайде. Хайде де. Утре се стане. Ма ние нямаме шанс вече. Мисъл. Айде влезни де! Айде влезни за малко де! Е така. Ние се загубим. Те са някакви мишки от моя добър. Само се крият. Ето. Ето какво става, когато само се криете в храстите. Губите минус 61. Е, това е. Там са загубили повече. Защото са много слаби. Аз докато стана на Diamond, се стане другата година. Защото ми дават възможно най-слабите от другия отбор. Да, другия отбор са възможно най-силните. Аз какво да правя? Ето, гледайте сега. Другия отбор се ни скъртат. Ние сме били на нокаута, бе. Не. Кукурея. Ай, добре, няма го казвам, че е глупост. Вече го казах, ама никой не го чул. Защото го прошепна. Не искам да го чуя. Това е клонинг, нали? Всеки знае, че това е клонинг. Мале, това е много продължителна игра. Това Леон мога да го убия, ама го оставям. Можех да те убия, ама те оставих, защото ти си бах ти слабак. Минус 58, разбира се. Това е най-лошата игра в света, планетата. Защо са създали Gem Grab? Аз няма да си избирам просто герой. И така. Аз няма да си избирам. Може да ми забрани ранкет. Но дори не натиснах нищо. Най-после да ми дадат силни. Хайде. Бегай. Кукурея. Добре, че не го казах цялото.
Мале. Ха-ха. Не, де! Хайде, стига, де! Днес не искам да се ядосвам! Просто бягайте. Така, готов. Да, на гол 2 съм. Айде, добре, още една последна игра. Ама няма да майнете на Джемкрафт, нали? Да, ха-ха. Пак става окей. Сега само чакаме те до... Мале, тук има много силни. Както и виждаме, имената май са малко силнички. Найдеме Боба. Той така се казва. Той се казва Боба. Новия скин на Честър. Този хубаво си казва Лата Сигма. Защото се кефе. Що има някакъв рандом скин, който е нов. Просто и аз... Скина му не знам, ама е супер. Ама и... не е много силен. Аз ги хепшотвам, братле. Вече не ги хепшотвам, а те мен.